стадион Българска армия. Начало на сблъсъка. ЦСКА потегля към отстраняване на Сейнт Патрикс Атлетик. Въпросът е армейците да изминат половината от пътя успешно, така че не им го пожелаем. Начало на сблъсъка. Контратака на ирландците. Не се стигна до дълго подаване. И сега пас наляво при още едно включване от Бреслин. Удар, който не е абсолютно никакъв проблем за... И все пак Сейнт Патрикс Атлетик не демонстрира най-бързия преход от защита в атака, но пък стига до ситуации за удар. И разигравания на Босато с Мата и Петров. ЦСКА пак изостава по този показател. Гарсес. Добро владяване от Морисио Гарсес. Има доста опции пред Гарсес. Той стреля, спасяване на Нанг. След което се бори с него Тибо Вион, но според преценката на съдята точно французина извършил нарушение, че Вион е посегнал към главата му. Имаше ли по-добра опция пред Морисио Гарсес. Единствената, която беше сякаш равностойна на удара, беше пас точно за Тибо Вион. Изглеждаше се беше наумил доста отдавна Морисио Гарсес, че ще влезе навътре и ще стреля. Тай. Станислав Шопов. Асен Дончев стартира, не получава топката Дончев, вместо това паза Вион. Юга, Денор е свободен отляво. Веднага паза нидерландеца, можеше да е малко по-бърз той. И пак Шопов за Юга. Ще стреля Мос Юга. Хубаво изпълнение, като идея. Топи в началото на матча от подобна ситуация. Юга отправи много-много качествен удар. Този беше далеч от тогавашния. Но така и не, че и двата бяха аут. И това са няколкото ирландци на националния стадион Васил Левски. Назон. Пак добра работа от Дюкен Назон. Всеки подаването ще бъде с левия крак. Брестин ще засече ли футболиста на Сейнт Патрикс Атлетик топката? За щастие на Густаво Босато не, така че бърз, така че аут. Внимателен Густаво Босато, но определено може да играе с тази. Грубер за официалните предупреждения, че не дига кой знае колко такива. Греда, а при това имаше и засада на Елвин Дойл. Горища засада на ирландеца. Може би не с много, но зад защитата, като е напълно достатъчно. По време на паса само го става за ЦСКА изпълнен. Шопов удар с глава на Мата и възможност и за Брадли Денор, който стреля, но не точно. Чисти растещо Ананг. Юга. Центриран от Юга. Мата го атакува. Шанс на далечната греда, но отново не се стига до кой знае колко опасен удар към вратата на Джозеф Ананг. Марис, цялата ситуация беше доста любопитна. Най-накрая ЦСКА печели. При това не е 0-2 въздушния единоборство в наказателното поле на Сейнт Патрикс Атлетик. Да, нямаше много ясна видимост към топката Гарсес. Те направиха един-един с Мура. Не покрива изискванията за 3000 седящи места на УЕФА. Ирландците контратакуват. Ще има ли опасност пред Густаво Босато? Удар, който за щастие излиза аут. За него първоначално беше заявен Елвин Дойл. Били Кинг ще излезе от терена, за да освободи място на Серж Атакаи. Отсъждане срещу нидерландеца. Дончев трябва да внимава. Леко отиграване от Дончев. Шанс за Сейнт Патрикс Атлетик. И в 87-та минута ирландците повеждат с 1-0. Дава шанс на много млади момчета Саша Илич, но това са рисковете, когато Дончев може да отиграе много по-силно. И Серж Атакаи се разписва. Веднага част от съотборниците на Асен Дончев се приближиха до него, за да го успокоят, включително и Христо. Топката е за Асен Дончев. Можеше ли обаче да отиграе преди тя да тупне? Ако го беше потърсил като отиграване, можеше директно да изчисти Дончев и да не предприема рискове, след което с глава вече е трудна преценката точно колко сила да вкараш в отиграването. Там нататък задачата на Босато беше много сложна. Да, но въпросът е дали ще се случи това с попадение. Чудесна възможност за ЦСКА. Топката от Линцет се озова към вратата
с тила. Джонатан Линсет стреля.